По принцип въобще нищо ми нямаше. И идваме до спирка Тракия, качват се учениците. И на спирка, преди АПК, на мен лично нещо ми стана лошо. Доколкото каза колежката, пребледня, докато спра. Аз се качих в тролея за тренировка, тогава бързах. И ние като жена се развика и каза, че ни, там нещо му става лошо и аз отидох. И му това, видях го първо и го захванах за лицето и видях, че ченето му там е затворено в устата и му дръпнах езика и му дадох вода.